кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Наложително разпределяне по възрастови групи и ниво на подготовка се е наложило и в тренировъчния процес на спортен клуб Годо Петрич, за да бъде спазена заповедта на Здравното министерство, каза треньорът на клуба Славей Христов. Неговите състезатели се подготвят сега за участие в първенства, а надеждата е, че те все пак ще се случат, макар и без публика, а няма да бъдат отменени, както преди година. Общо взето, спазваме определени мерки, които са оказани. Ползваме 30% от капацитета на залата. Въпреки всичко продължаваме да се готвим, тъй като имаме предстоящи събития. На 6 ноември имаме първенство в Монтана, международно. Тренировъчния процес върви нормално, готвим се усилено. Хубавото новина беше, че на гости ни беше Богдан Шумаров, един изключително голям сърцат с спортисти и наш възпитаник, с който направихме едноседмичен лагер тук, както индивидуален план заедно с него двамата. Така и той се доближи до момчетата, поработи малко с тях, да ги мотивира, да ги стимулира, да покаже нови неща, които е научил, тъй като през последните години тренира в Холандия, в залата на Бадър Хари и заедно с неговия треньор Бадър Хари, както знаете, е една от най-големите звезди в кикбокса. И Богдан сега също продължава пак. Той за понеделник заминава пак за Холандия да продължи подготовката си там, тъй като има предложение за голям бой за титла, но все още няма да даваме повече подробности, тъй като въпрос на преговори всичко около него. Господин Христов, ефективно ли и по-добре от пълно затваряне ли е това ограничение пак на мерките и по някакъв начин ще се отразили на и състезателния дух и състезанията? За момента има ли нещо, което да парира тяхното провеждане или... Амири, според мен са по-ефективни в случая в момента спрямо нас, нали, спрямо останалата част от там, както виждате, ресторантьори и хотелиери, там е по-сложно положението. За разлика от миналата година бяхме напълно затворени, сега сме доволни и все пак, че имаме възможност да провеждаме тренировки, да се готвим. На спортистите не се отразява по никакъв начин, тъй като направихме една организация в групите, разделихме хората на възрастови групи и на ниво на подготовка, така че нещата си върват и се надявам да не устигаме да по-далеч, мисъл в мерките. Да се проведат, тъй като вече сме минали един месец от подготовката, остава ни още месец и половина до първото първенство. И финансова гледна точка. В перспектива обмислите ли как ще обезпечите тези пътувания, защото всичко е свързано именно с разходи? Финансова гледна точка, българския спорт, предполагам и вие сте наясно, че не е цветущо положението. Ние не се отличаваме от всички останали. Трудно ни е, ще се опитаме сами по някакъв начин, ще пуснем молба до общината в крайна сметка за превоз, поне превоз да ни осигурят да пътуваме до Монтана. Не, кой знае къде, в България е турнира. Става въпрос за 2 дни. За това първенство. За следващото вече ще търсим някакви средства, да речем, от някой по-щедър и благоразположен към спорта човек с финансови възможности, естествено. Пожелаваме силен състезателен дух и успех на момчетата на Славей Христов от спортен клуб Годо Петрич. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.